Здравейте! Днес искам да поговорим за една много неприятна, може би за вас тема. Това е темата за отделянето на СЖП категория 3 в месопреработвателните предприятия, в предприятията за мляно месо и месни заготовки, също така във всички търговски обекти, в които се отделя СЖП категория 3. Съгласно изискванията на регламент 1069 от 2009 година и 142 от 2011 година е необходимо да извършите проследимост на вашите отделени странични животински продукти. На практика това как може да стане най-лесно? За деня, каквото сте отделили като странични животински продукти, поставите ги в един полиетиленов плик, на който маркирате партидата и най-лесно е тя да бъде датата на производство и количеството отделени килограми. Тази бележчица слагате върху полиетиленовия плик. Завързвате го и го прибирате в хладилното съоръжение или камера за съхранение на СЖП категория 3. Наред с това си изготвяте един дневник, в който описвате на коя дата, колко килограма СЖП сте отделили, с каква партида. И ето ви извършване на проследимост на страничните животински продукти. И изобщо не е трудно, просто трябва да има постоянство. Надявам се да съм ви била полезна, а за да си спестите неприятности от контролните органи, изпълнете го.